Как се извъртиш пък за него, за като почна? Трябва да минеш по приятели, написаната книга. Ние, българите, както знаем, сме призвани да живеем в една страна, чието местоположение превръща наистина в мост между Изтока и Запада, между Северна и Южна Европа. Тук се кръстосват пътищата на различни народи, както знаем. И независимо от историческите превратности и противоречия, духовното и културно развитие на нашата страна оказва влияние далеч над географските и етнически граници столетия наред в земите на Изтока и Запада. Бих искала да се спра само на два важни момента. Чрез създаването на преславската цивилизация в 10 век, българите отправят, както знаем, мощна духовна струя сред южни, източни славяни и някои неславянски народи, чрез, а по-късно, или също по това време, чрез възникването пък на богомилското учение през 10 век, духовното им присъствие прониква далеч на запад. От една страна, мощна духовна струя на изток, от друга, също не по-малко силна духовна струя на Запад. Това са двата големи приноса на българите в духовното развитие на континента, бих казала. Възгледите на богомилите, както знаем, са близки до павликянството и масарианството, разпространени в Византийската империя и проникнали в българските земи след покръстването в средата на 9 век. Общ корен на тези учения е дуалистичното учение на манихеите, възникнало още през 3 век. Но през 10 век идеите им се застъпват от нас, у нас от богомилите. Старобългарските избори и историята на първото българско царство са основа за проучване на това бележито духовно учение, което с гностическите си и дуалистически схващания за материя и дух, добро и зло, небесен свят и земния свят на политическата власт и на официалната църква, на Бог и Сатанаил, се разпространява не само сред славяните в Босна, това са патарените, които за известно време през 14 век представят това учение като официална религия, в Далмация, в румънските земи, в Сърбия, в Чехия,
но също така и в Италия, Франция, Германия и Англия. Тоест, дълго преди появата на Цвингли, на Лутер и Калвин. Европа е обхваната от духовно движение, което по-късно, чрез хусизма, ще съзрее в протестантизма, в Ренесанса и Френската революция. Бугмили, фундаити, албигойци, катари, катарити, валденци, патарени, лоларди се числят към 16-те богомилски църкви от края на 12-ти, началото на 13-ти век, осеяли територията на Европа от Атлантическия океан до Черно море и още по-наисток Мала Азия, където дълго до 15-ти век е разпространено учението на фундагиагитите. Въпреки жестоките преследвания от страна на официалната църква, тези християнски реформатори фанатично защитават политическо-социалните си и религиозни възгледи, именно в стремежа си към небесно съвършенство и преустройство по съвършен начин на земния си живот. Няма нищо чудно, че първата саможертва в Европа, направена в защита на тези идеи, била на българския лечител и богомилски предводител Василий, изгорен жив през 1100-та година на хиподрума в Константинопол, което означава 415 години преди чеха Ян Хус и цели 500 години преди италианеца Джордано Бруно. И кладите станали техните най-силни проповедници, по-силни от всякакъв по-късен воинстващ атеизъм. Важен принос към проучване на богомилското влияние в Западна Европа е публикуваната през 2001 година монография на нашия многоуважаем колега професор Георги Василев. Именно заглавието виждаме богомилски, български богомилски апокрифни образи в английската литература през 12-19 век. Това е друга негова публикация. Тази, за която става въпрос, е българските богомилски и апокрифни представи в английската средновековна култура. Образът на Христос Урач, поемата на Уилям Лангланд, видението на Петър Урача. Авторът е очертал връзките на богомилството през катарите с английското учение на лоардите, разкрива влиянието на богомилската теология и практика върху основни фигури на английската реформация – Джон Уиклиф и Уилям Тиндейл. Постижение на този автор също е и откриването на идеи и образи от богомилските апокрифи в творчеството на Джон Милтън и Уилям Блейк. Вие вече сигурно разгледахте експонатите на изложбата и се запознахте с някои много важни документи, свързани с тези личности. Именно така представената и от Георги Василев рецепция на богомилските идеи в средновековна Европа красноречиво говори за значителния интелектуален дар на българите, оставил трайни следи върху целия развой на общоевропейската култура. Изследванията в тази насока очевидно трябва да продължат. Като най-сърдечно приветствам усилията и дразновеното застъпничество и отдаденост на тази мисия на професор Георги Василев, бих искала да му дам думата за доклада, който ние с интерес очакваме. Апокрифите и апокрифната традиция в България е много древна и бихме могли да кажем дори, че тя и до днес е жива. Но ние ще научим нещо повече именно от доклада на професор Георги Василев. Благодаря за вниманието. Това изследване да бъде представено от професор Румяна Златанова от Хайделбергския университет.
защото тя е един учен с международна известност. Както за мен е особена чест, че тук има толкова видни наши учени, професор Стайчева, която има академическа позиция в Германия, професор Емеритус Иван Кънчев, който е тук, професор Анисава Милтенова, моите колежки доценти от специализираното висше училище по библиотекознание и информационни технологии, доцент Радомирова, доцент Павловска, доцент Спартак Паскалевски, с който дълго време работим, професор Елдаров, който издава оригиналното католическо единствено католическо периодично издание България Багар, и особено съм признателен на доцент Палеев, който осигури със своя помощ господин Делчев възможността за мултимедийното представяне. Ако съм пропуснал някого, сърдечно моля да бъде изнен. Ще спомена, че тук са и моите колеги от агенцията, госпожа Гарева и госпожа Тотенчарова. Сега ще започна по малко необичайен начин. Ако ви кажа, че тук отдолу има петрол и той избликне действително, ще кажа, че това е невероятно. Същата е ситуация с преноса на българския покривил в Англия. Тя е толкова интересна, толкова странна и необичайна, че без съмнение ще представлява удивление за изследователите, както у нас от чужбина, поне за 50 години напред. До сега се считаше, че богомилството, чрез катарството и някои други сходни разклонения е преминало през Европа, нали, Далмация, Босна, Северна Италия, Южна Франция, отчасти Северна Франция, Фландрия, отчасти Германия и отчасти в Австрия. Канала оставаше непреконосен. Обаче се оказва, че именно тази вълна е стигнала до канала, преминала е оттатък и от 12 до 19 век във Франция е внесла изключително силни философски сюжети и мотиви, които са толкова влиятелни, че се открояват от английската култура като една от най-трайните тенденции. Тенденции на реновация, тенденция на непрекъснато духовно стремление и тенденция, основната тенденция, която е обословила и аргументирала английската реформация. Разбира се, тези неща, които ви казах, аз ще ви докажа в рамките на това кратко време последния начин. Ще говорим за реални сюжети и за реални преноси. Защото преносът е най-важното нещо. Може за извинение, често пъти имам, така да се каже, своеобразни апострофи, че това са асоциации, че те трябва да се изследват, че трябва да се... Точно това направих. Аз изследвах преноси. И с това ще започна. Първите най-ранни преноси в английската средновековна култура на дуалистични сюжети са преносите в три основни манускрипта. Това е Junius манускрипт, Exeter Book и Vercelli Book. Сега, без да влизам в детайли, искам да ви кажа, че и в тези три ръкописа съществува величественият сюжет на поваленето на предателя Сатана, когато възстава срещу Бога. Това е уникален сюжет, който се разпространява в Западна Европа само по пътя на дуалистичните апокрифни преноси. Други пътища няма. Някои колеги са ми напомнили, да, и аз направих последно тяха да препоръка, да проверя дали в английските, в по-скоро ирландските манастири, където има ранни и недостатъчно изследвани прихвърляни на ръкописи, при това дори на гръцки ръкописи, в един момент, когато Европа отказа да чете по това време гръцки, съществува тогава поговорката, добре известна на вас, грека сунт нон де гунтур, това са гръцки текстове, не могат да се читат. Но дуалистичният сюжет е фиксиран само по този път. Няма други данни. А ние възприемаме едно основно правило от науката, че когато има една хипотеза и която е доказана и няма съперник, за момента се приема тя. Другият основен величествен сюжет, който съществува в тези ръкописи, това е слизането на Христос в ада. Слизането на Христос в ада е глава 18-та от така нареченото Никодимово Евангелие, писано около 4 век след новата ера. По същото време
прекрасният автор Епифаний Кипърски пише и своята хомилия за погребението на Христа. Там също фигурира тази сцена. Сцената е толкова красива, че дори официалните църкви, които не толерират отначало, нали, друг материал, освен основния материал на Четете Евангелие, Деяния на апостолите и Апокалипсиса, започват да изключват постепенно. Най-напред се включва Православната църква, която към 7-8 век взема решението сцената да влезе в иконописта. А след това католицизма прави по някакъв опит да се присъедини допълнително, като най-характерни и, за съжаление, силно изразителни за крайния догматизъм на католическа църква в това отношение са разсъжденията на Тома Аквински. В своята сума теология той задава следните въпроси. След като Христос е слязал в ада, може ли да спаси той душите на некръстените деца? Разсъждава и казва не. След като Христос е слязал в ада, може ли да спаси душите на хората, които са били преди него, да ги извади? И пак казва не. А какъв е смисъл на тази сцена? Философски и човешки смисъл. Тук има една страхотна догма на двете църкви. Най-напред се оказва, че всички хора, които съществували преди Христа, са грешни по някакъв начин и затова те трябва да отидат в ада. Те не са познали благата вест. Данте е малко по-милостив, когато вкарва великите персонажи от античността в предверието, в аудиторията. Но това е несправедливо. Платон, Аристотел, великите хуманисти и писатели не могат да бъдат съдени за това, че не са срещнали във времето с Христос. И тази сцена разрушава несправедливостта. Всички души, които са в ада, според богомилското разбиране, ще бъдат освободени и изведени от ада само с изключение на Юда и на самия Сатана. Разрушаването на ада е най-епична, величествена гледка, защото тя освобождава светлоконния човек от официалния страх, от официалния клир, който му казва, ако не слушаш, ако не се подчиняваш, душата ти отиде в щупи в ада. И когато човек се освободи от този страх, той започва да мисли, да има собствени чувства и стремежи. И сега ще ви покажа сцената, която богомилите възприемат като своя идеология, макар че това е друг стар текст, Никодимото Евангелие, на спасаването на душите от ада. Тя стига именно до Англия. И там се включва в един псалтир, Сейнт-Олбани псалтир, който е един от най-интересните средновековни документи на Англия. Ето, това е сцената на Съединението на Христос в ада. Тук я виждате в Боянската църква стенопис. Така. За да се подчертава, че Христос спасява всички души, боянският художник, който според нашия голям изпосвет Кирил Кръстев е под богомилски влияние, тук рисува Авел с Гегет. Защото Авел символизира целия човешки род. Спасяването на Авел означава едно спасяването на целия човешки род. Същата сцена, още по-изразително, сега ще видим в Сейнт Олбани псалтир. Тук виждате Христос, който спасява безбройни души, както така е написано в текста. Изважда от ада множество души. Аута хеле мене соус. Този момент е фиксиран и в друга прекрасна поема от английското средновековие, видението на Петър Орача. Там пак се казва, че Христос спасява всички души. И ето, тук очертахме първия мост. Нали, на тези три ръкописа. Верчели, Джуниас и Екзитер Бук, плюс
там, където се е появил именно епизода на слизането на Христос в ада. Не, това са, това са, нали, пътищата, които са възприети, даже английските колеги напоследък търсят по-голямо внимание на присъствието на Никодимовото Евангелие в английската култура. Следващият основен момент, който е може би най-яркото доказателство за българско присъствие в английската средновековна култура, защото тук виждате, че са пренесени нашите богови и имат принос в това, че се направи една велика сцена за своята философия и те са били нейните основни съдносители, инициатори, тълкователи и разпространители. Тоест, те са създали своя хуманистична идеология на базата на тази стена. Но тази стена има още един корен с българската земя. Това е, че тя е калка на слизането на Отфей в Ада. Християнска калка. Кой е направил, може би, Епифаний Кифърски, някои други. Но тя е много красива и тук, чрез софическия корен, отново се връща на нашата земя. Ще кажете защо нямаме такава живопис, такива изображения в България. Защото България е все още силно едно догматическо начало на богомилството, което гласи, че образът е излишен, когато имаш светия текст. Слово. Щом имаш текста, имаш въображение, мисъл, можеш сам да го ползваш според богомилите, хората са дело на човешките ръце и следователно несъвършени, недостойни да бъдат сравнени с образа на Христа, с идеята за Бога, Бог Отец, Бог Дух и т.н. Но тази догматика, богомилството е едно от ученията, които преодолява своите развитие. Те разбират, че образът на Христос в обикновените хора е изключително важен, защото той дава примера на саможертвата на човечността, на поведението. Ако човек не види поведението, израза, деянието, действието, другите неща му служат по-абстрактно. И затова, особено от Босна нататък, където между другото се появява великолепната серия на босненските паметници, така наречените стечки, богомилски паметници, когато се движи в пълна запад, богомилство, катарското, а след това е лоларското движение, той има нужда от образа и създава чудесни свои образи. И най-странното и най-удивителното е, че докато в нашата история ние имаме образа на Христос Торак само като текст в повест от кръсното дърво в 10 век, ще видите каква разкошна иконописа му направили английските летици лолардите. Това е един Христос, който учи урача да оре. И тук това е едно особено чувство за близост обикновения човек спрямо Христа. Той чувства Христос не над себе си, а до себе си, като по-голям брат, който го учи както на морала, както на идеята за преображението на света, защото оранта е един от великите символи на преображението, на културата, на вътрешното разработване на човешката, на човешката природа, но в същото време и занаят. И този Христос на занаятите е по-близък до обикновения човек. Този необикновен Христос, който може би е в известно на голяма дистанция от Христос Пантократор, който ще видите в гръцките църкви, или Христос, който съди, който ще видите в Сикстинската капела. Тук това е Христос, който учи урача да оре, пресъздаден в Англия, но първи образ е създаден във Франция. Все ще видим. Така. Това е една поредица от керамични плочки, които са били в Богомилската църква в Стринг, която е до Лондон, от 14 век. Тези плочки са много красиви, те са изработени от един бежов материал.
и представляват, бих го нарекал, ако не звучи грубо, роман в картинки, повест картинки на известното Томино Евангелие и Детство Исусово. Най-първо доказателство, че имаме работа с апокрифен материал. Детство Исусово и Томино Евангелие е един от любимите апокрифи на богомилите, защото в тази свободна природа на Христа, която е очертана там още като дете, отличаваща се от юдеите, които се опитват непрекъснато да принижат божествената му природа, те виждат един свой пример, един свой символ. И ето тук Христос най-напред е в епизода изправя гредата, според това е според самото Томино Евангелие и Детство Исусово, бащата на Христос, дърводелица Йосиф, сгрешил нещо с една греда, но тя била по-къса. Сега отбележете, че в оригиналния покрив това е греда за легло, грабатум на латински. А тук виждате, че тая греда е греда за рало. Това е българската поправка на покрив. Ние въвеждаме този термин, защото той е изключително силен. Изключително силен и точен. Тъй като в средновековието авторството много често пъти се изразявало и смяната на идеологическите виждания с такива поправки или преправки. И следващата сцена, която не съществува в Детство Исусово, представлява заемка от повеста Кръстното дърво, което е внедрена, вкарана в тези плочки. Ето това е урача, а тук е Христос, който учи урача да уре. Урача гледа с удивление. Сега, най-известният английски изследовател на тази сцена е Марк Джеймс, е смутен и казва, че не може да разгадае смисъл на тази сцена. А тази сцена е съвсем точна. Един ден Христос видя, че урача уре, отмята само на една страна работа и като видя, че човека си губи деня, взе, пусна бръзда и му каза след това: с Богом ори, брате. Сега, какво е бил правил урача? Той е пускал бръздата така нагоре, след това заобиколи от нивата и отново дойде да пусне на тази позиция. А Христос го е научил да уре, както се казва на гръцки, бустрофедон. Стигне нагоре и на место обърне. Значи има, нали, един реален, чисто житейски земеделски урок, а същевременно е тая велика дума: ори, брате. И тук Христос се оформя като нова фигура в мисленето на тези хора. Вижте, ще видите каква иконопис са и създали те. Това е самата, нали, тази стена, която видяхте схематично, вече на самата плочка изобразена. Това е компютърно възпроизведение на сцената с Христос урач. Значи тя се намира на сцена 28 в тези плочки. И ето сега пред вас Христос, който е не с нимба около него, който знаем, а с нимба от земеделските инструменти. За да се знае, че Христос, вие виждате раните на ръцете му и долу на краката, на стъпалата. Неговата реална голгота е земеделският труд, изключително тежък по това време в Англия и в цяла средновековна Европа. Селени са били жертвените, са пожертвени същества на тогавашното общество. И те избират Христос за свой символ и за свой мъченик. Тук ще ви покажа няколко нови други изображения. Това е от църквата на Света Богородица в Ампни, 14 век, в Гостършир. Ето същото изображение. Това е в Уест Чилингтън, около 1400 година. Това е също една от най-драматичните графики. Сега тези графики са събрани и изследвани от двама английски учени, Борениус
и Тристрам, а и за съжаление самите оригинали вече са загубени, разрушени са. А тук има още един български момент. Новите Христов с нимба от сечивата, до него е Богородица, майка му, и под нейното наметало тези гърбички изобразяват душите на хора. Това е смесване на два покрив. Знаете, че възниква един хубав покрив, който е имитация на слизането на Христос в ада, това е слизането на Богородица в ада или хождение Богородица по мука. И тя дава свобода, понеже хождение Богородица по мука е повече ортодоксална визия, тя не освобождава всички души, но им дава около 40 дни свобода от ада. И ето вие виждате тези души, които са приютени. Двата мита са един до друг. Третата голяма връзка, в която имаме пренос на български идеи, видения, на богомилски видения и виждания, това е дейността на ранните реформатори в Англия. Първият преводач на Библията, на съвременен английски, Джон Уиклиф, който прави този превод в 1361 година със кръга на своите ученици, всъщност мотивира изцяло необходимостта да се проповядва народен език с бедна църква, не с църква с данъци, а с църква организирана по принципа на, на катарите. А той, между другото, намеква за изтока, защото на едно място в своите съчинения пише «Море Грекорум». Т.е. иска да каже гръцката църква, за да я противопостави на крайния догматизъм на римската католическа църква, която по това време не позволява прочета разпространението на Евангелието на Светите Писания на роден език. До 1600-та година в Англия се чете само на латински. И академичните общества, най-напред в Оксфорд, където е Уиклиф, след това в Кембридж, народните маси отдолу, непрекъснато се надигат и искат превод на Светите Писания да ги чуят на собствен език и да се извърши истинската евангелизация. Защото само когато Словото влезе в душата на човека, той е сроден с Божествената блага вест, с идеята за обичта и за поведението, и за примера. Тогава Словото присъства в него. Много са аргументите, които използва Уиклиф от богомилската практика. Но най-яркият пример, който доказва неговото специално отглеждане и подражание на богомилството, е, че той, когато превежда Отче наш, там създава специален термин. Докато на български хляб наш насущни е близък до гръцки термин еклиусиус, който буквално е същото, а богомилите и катарите подвигат този термин, за да кажат, че хляб наш насущни това е словото, което Бог ни дава, а не този материални хляб, с който се хвани, той го въвежда описателно. Хляб наш, който е над всяка субстанция. За да посочи, че за него това е едно нематериално понятие, което той вижда преди всичко като словото, като повтаря на няколко места своите текстове, че за него панен, нали, духовния, Христовия хляб, това е духовния хляб, слово. Той е съден. И понеже все пак е бил доста влиятелен и не го успяват, той почива преди да го изпълнят, когато те съда срещу него. Съборът в Констанца в 1414 година взема решението да бъдат изровени неговите кости и да бъдат изгорени, тъй като бил много опасен еретик. Следващия голям реформатор в Англия, Тиндейл, който, както виждате тук,
Това е сцената на неговото изгаряне на кладата в Брюксел в 1536 година. Тиндел подема делото на Уиклиф по един по-съвременен начин. Той вече превежда Светите писания не от латински, а от Стари Завет от еврейски, а новия от гръцки. Пуска в ход няколко отпечатки на новия завет. Дори ги успява да ги контрабандира от Европа, понеже там ги печата в Англия. И в крайна сметка той е изгорен, както виждате, като еретик. Оказана му е специалната милост да бъде удушен от палача преди да бъде изгорен. Неговата мотивация е също изцяло богомилкатарска. Няма да ви отнемам време, само ще кажа, че той казва една основна дуалистична богомилска теза. Богомилите казват, на този свят има два бога. Единият бог добър, бог отец, и единият зъл бог, сатаната, който се твори тази земя. Тук, между другото, искам да направя едно малко уметване, защото често пъти колеги са се обаждали каква е разликата между богомилство и християнство, когато и в двете има бог и дявол. Разликата е тази, че в богомилството Бог е създал този свят, в който ние живеем. Докато в християнството величието и кръщата на този свят са създадени от Бог. Защо казват богомилите, че този свят е създаден от дявола? Поради практиката на изключителната жестока и твърда несправедливост, която властва в този свят. И само така може да се обясни, че този свят е зъл, че в него стават страшни неща, убийства, насилие, кражби, че властта е насилие над хората, тормоз над хората, защото този свят е създаден от извора на злото, от дявола. И точно тия думи срещаме в Тиндел. На този свят има двама отци, двама първоисточници. Единият източник е изворът на цялото добро, а другият извор на цялото зло. Те възприемат и двамата реформатори идеята за една много образована народна църква, в която всеки човек има право до светите писания, достъп, тълкуване. Дори Тиндел казва така, трябва светите писания да стигнат да бъдат достъпни дори до черачето на овча, на орача. Тук пак има някаква връзка с анализа идеята за орача, но тази прекрасна идея, между другото, ражда и своите удивителни резултати за Англия. Вие видяхте иконопис, видяхте, чухте, нали, съображенията, а трябва да добавим към тях великолепни философски съчинения на Уиклиф, на Тиндел. Ражда се един ренесанс на низините. Един ренесанс на низините, който е бил и в България, в богомилската практика да се четат светите писания, да се тълкуват, да съществуват училища в общините и, което е изключително важно и актуално за нашия свят, духовното развитие да бъде преди материалното. Или духовното развитие да бъде основна цел на човека. И сега ще се кратим малко нещата. Това е следващия велик пренос на вече изключително точно документиран на ръкописи. В 1655 година по папско внушение войските на Савойския херцог наплуват в долините на Пиемонт, където са се скрили остатъци от валдейците. Валдейците са последователи на богомилите в такъв смисъл, че те не възприемат сложната тази особена космогония, нали, за происхода на злото, за повтоварянето на дявола от небето и т.н. Те възприемат само примера на евангелическото разпространение на роден език на светите писания. И за това са подложени на едно жестоко клане. Стени са толкова страшни, че дори сега, когато човек погледне документите, потрепва. Но Кромуел, който по това време е диктатор в Англия и носи титлата протектор на Англия, също получава и своеобразна титла на защитник на протестантството в Европа.
И той организира една акция, дипломатическа акция, върза спасението на недокланите владейци, защото ги колят два пъти. В тази акция участва и Милтън, великият поет, който по това време е секретар по чуждите езици на Кромуел, т.е. министър на външните работи. Изпратен е в Европа един много умен и талантлив човек, който е учен, Семюел Морланд, който прави една сувалка по различни дворове и по този начин успява да спрат пламенето. Но ангажираността на Милтън към еретиците проличава още от този момент. Той пише в 1655 година един сонет в тяхна защита. Читам и последното. Последното 40 шири. Отмъстил Господи за неизтребените светци, чието кости лежат разпръснати в разплодените алпийски планини. Не ги забрави. Запиши ги в книгата, запиши в книгата си стенанията им. Въздай на тях, които държаха истината тъй чиста в миналото, докато нашите бащи почитаха неодушевени предмети. Сега последният термин неодушевени предмети, stock and stones на английски, е точно типичен богомило-катарски израз на възражение срещу иконите. Те наричат иконите дело на човешките ръце, неодушевени предмети. Но Милтън изразява много по-голям интерес и по-голяма дълбочина към както към теологията на богомилството, така и към великият образ, когато в поемата си Изгубеният рай още на първата страница заема фрагменти от тайната книга на богомилството. Когато съставите тези фрагменти, вашето впечатление ще бъде за едно удивително съвпадение, което не може да бъде нито научване, нито някаква далечна асоциация. Той просто е държал в ръцете си този документ. Именно в тази изгубеният рай се точи с това, че повалените от Бога ангели с дявола са долу в бездната и дяволът замисля така нареченото второ творение. На Запад така е известно, а всъщност това е създаването на този свят, който, когато е дъното в тайната книга, той моли Бога: спри до тук, дай ми възможност да поема дъх и ми позволи да създам свой свят. Да, според богомилството, тайната книга и според другите богомилски писания, Бог се съгласява и дори, тук има различни тълкувания, дава душата на мъжа и жената да влезат в създадените от сатаната тела. Но виждате, че как започва изгубеният рай. Той започва с страница от тайната книга. Още по-силни и по-директни заимки са заимките на Милтън в другата му голяма поема Възбъднати рай. Тук има една много характерна особеност. Милтън още на времето е бил критикуван, че той създава една величествена картина на света, на борбата между доброто и злото, в която понякога дяволът е по-симпатичен или дори има по-силни позиции. Сега, моето лично тълкуване е, че това така се е получило, защото в своя човешки живот Милтън не е могъл да завърши тази борба. Не е имал време, житейско време. И тогава той набързо пише втората поема Възвърнатия рай, която представлява структурно копие на известния покрив приемие на Христос Сатана, богомилския покрив, силно разпространява на нас. И по този начин той успява, давайки този път победата на Христа категорично, Христос, който стъпва и поваря дявола, между другото сцените тук са абсолютно идентични, сходни с сцените от прението между Христа и дявола. И още едно много силно доказателство за неговите виждания, че те са съвсем съзнателни. Много малко хора знаят, дори от колегите от света на литературознанието, че Милтън е един от най-темпераментните реформатори на Англиканската църква.
Той заема така нареченото презвентарианско становище, което е пътно доближаване до богомило-катарската практика, да няма клир, а само презбитерите, т.е. по-възрастните, което отговаря на богомилските гуиди или дедац, или дедец, те да ръководят църквите без никакви особени церемонии. Той стига до там, че в една от своите книги, колегите от Англия често пъти ги наричат памфлети, но това е просто грешка. Това са изключително интересни теологически трактати, с които се мотивира политически или религиозно и теологически английската реформация. Той казва, примера ние може да го вземем от някои стари църкви, от преди 400 години. На едно място той конкретно ги назовава валдейци, а на друго място казва провансалската област, което означава катарско. Сега, тук е най-интересната част. Самуел Морланд, когато се връща от Европа, е получил в ръцете си цял пакет книжнина, валдейска книжнина, която трябва да спаси в Англия. И я предава в университета в Кембридж. Тази книжнина обаче се оказва не само валдейска. В нея учени от 60-те години на миналия век намериха богомилски трактати и, което е особено интересно, категорична богомилска катарска глоса на Отче наш. Отново този термин. Панен нострен, суперстанциален. Хляб наш надсъщностен. Само че тук е този път е казан, че любовта е този наш хляб на същност и който е един синоним на Божие, на Христовото Слово, защото Христовото Слово е Слово на обичта. И целият този пакет от книжина в момента е депозиран. Но той е документиран по още един начин. Самия Морланд издава в 1658 година два тома история на евангелическите църкви от Пиемонт, където вкарва огромна част от тези текстове, от старите текстове. За някои, например, за които пише, този текст е по-стар от Валдо. Валдо, това е инициатор на валдейската общност. Това означава, че текстът е катарски. Освен това, там има силно изразени основни богомило-катарски виждания. Тоест, това е една невероятна документация, която за мое голямо удивление не е ползвана нито от един от английските ересиолози. И това е, може би, най-безспорният, най-близкият до наше време пренос на богомило-катарска литература в Англия. Има още един такъв пренос, който е в Trinity College в Дъблин. Тоест, тия два пакета книжнина са безспорен аргумент на движението на български богомилски апокрифи, разбира се, чрез катарството, през дългите европейски пътища до Англия. Какво обаче дава на творците идеята, по-точно богомилската образност? Защо така силно ги привлича? Защото тя поставя човека в пряко стълкновение в злото, не чрез наставника, не чрез свещеника, не чрез църквата. Тя му казва, ти си космическо същество, участваш в космическа битка между доброто и злото. И твоето действие в някаква степен решава баланса на доброто и злото. Ти си призван да намериш място, да намериш действие, да намериш смисъл на този живот в този аспект. Физическо призвание. Космическо призвание, което изцяло липсва на съвременния човек. Той изобщо не е. Няма такова мислене и такова търсене на място в своя живот. И тук ще видите още по-красиви изображения, вече от гениален майстор художник. Това е Уилям Блейк. Това е една от най-красивите графики, в която видите се възпроизвежда началният мит на дуализма, повалянето на възстанали на съзната и възстаналите ангели. Само че Блейк, нали, като автор, го разнообразява този мит, като поставя, нали, като победителя, повалящ ангелите Христос.
Между другото, Блейк сам признава, че е силно повлиян от Милтън. И много негови идеи възприеми тълкува. Той дори прави много интересни опити за философски трактати върху някои виждания на Милтън. Кой е приносителя? Има ли друг, говорим за приносите, има ли някой друг, който е дал на Блейк някаква връзка, някаква информация, някакъв извор? Има, да. Това е известният художник Хенри Фюсли, който по това време е много популярна фигура в Европа. Дори Георги го харесва. Той прави ни демонични картини в степа, на стила на един така мрачен романтизъм. Но Фюсли е швейцарец по произход. Той се готви да стане свещеник, когато в 1760, когато е изгонен от Швейцария, за това, защото е се скарал с един швейцарски магистрат. А магистратите са много силни фигури в Швейцария и той е принуден да емигрира. Но неговият чичо на Хенри Фюсли се казва Йохан Фюсли. И той е един забележителен историк на швейцарската реформация. Този човек пише две съчинения. Първото, от което се казва дисертация, De fanaticis in Anglia repertis, до 12 век. Дисертация за забелязаните в Англия фанатици от 12 век. Същата такава дисертация, същата година, в 1761 година, той издава и за еретиците в Италия. С една дума, много осведомен човек. Аз четох с удоволствие дисертацията, която е посветена на английските еретици. Той обобщава целият материал за пренос и за встъпване на европейски еретици на английска земя по безспорен начин. Но той прави и още едно много сериозно постижение. Създава първата голяма библиография на еретическите движения в Европа. И там има около 12-13 страници, които са посветени на богомилството. Следователно ние виждаме един изключително компетентен човек, а неговия племенник виждаме до Блейк. Връзката, както говорим със съвремен език на неформалните контакти, е безспорна, особено в тия времена, когато пресата била с много по-ниска периодичност, когато няма радио, телевизия, телеграф. Неформалното общуване е често и от най-бързи начин на разпространение. Един от първите сюжети, които са изцяло отново в идеята на дуализма, това е повалянето на дявола, виждате го захвърлен за прахта на земята, в тази графика на Блейк, която е към неговата поема «Бракът между небето и ада». Това е отново нашата тема, Христос земеделец. Той прави пет такива графики, които според тълкователите на английския музей Тейт, където се пазят, имат връзка с известната притча в Матей за плевелите и т.н., но това не е така. В тези графики се показва как Христос, според детство Исусово, посява жито, което пониква за един час, и нахранва сиромаси и остава още жито. И с една дума, идеята за Христос земеделец, който е до хората, ние виждаме отново възродена у Блейк. Но това е една от най-красивите сцени на Блейк, защото той също мисли за идеята как да посочи финалната победа на Бога над дявола. Той също очаква да настъпи на такова време, да завърши тази битка. И това, между другото, е изключително важна тенденция именно на българското богомилство. Защото другото богомилство на абсолютния дуализъм смята, че Бог и дявол ще бъдат вечни същности, със същности над друга през цялото течение на времето. А тук в българското богомилство се очаква, че все пак Бог ще победи дявола. И това е отбелязано между другото в каркасонския вариант на Тайната книга, където се казва, че Христос поваля дявола в огненото езеро.
и го завърза там с диамантни вериги. Точно този епизод и тези думи използва и Милтън в Изгубения рай. Тази сцена е прекрасна. Това е Архангел Михаил, който побеждава и оковава сатаната. Сега тук е връзката с българското апокрифно мислене е доста ярко изразено. В Апокалипсиса съществува пасаж, където се казва, че от небето слезе ангел, който събори вечния змей в бездънната бездна и го кова с железни вериги. Но забележете, Блей казва Михаил, майко. Защо? Това е резонанс с известната българска средновековна повест, която госпожа Анисана Мутанова изследвала. Повест за това как воеводът на ангелите, Архангел Михаил, победи Сатанаил. Тоест името Михаил, което той слага, той го е взел от някъде. А във всичко това, което съм прегледал в този вид литература на Запад и у нас, няма друг текст, който да сложи в един такъв решителен и финален момент за битка между дявола, победа на дявола, името на Михаил. И още една последна сцена, с която завършваме. Това вече е пряка заемка от известния богомилски апокриф, който да покрива прение между Христа и дявола. В прението се казва, че Христос съкрушава дявола, че той дори е обесен дявола с главата надолу от един облак и т.н. Сега тук пак виждате изобретателния подход на Блей. От една страна той използва познатата сцена, в която дявола изкушава Христос да се хвърли от покрива на храма и която Христос му казва: не изкушавай Бог своя. Но тук дявола е повален, той е запратен, дявола. Точно така, както е описано неговото поваляне и обесване в прение между Христа и Сатаната. И в заключение може да посоча, че от тези теми до реалистични се вълнували и други английски автори, затова говорим тях до 19 век, Байрон, който пише мистерията Кай. При това Байрон сам съвършено искрено и честно посочва, че той е използвал средновековни мистерии, които са били много, много свободни текстове, почти еретически текстове, за да извади оттам темата. И тук той въвежда дуалистичния принцип. Когато Люцифер обяснява на Адам: ние сме две същности, две начала, Бог и аз имаме две ускорени царства. Това е една абсолютно дуалистична теза. В заключение бих си позволил отново да повторя, че свободата и стремежа за участие в космическите неща, които се изразяват на нивото на културата в стремеж за реализация на пълно свободна чрез културата, когато са влезли в английската култура, като никъде в Европа създаде цяла тенденция, която е сменена от един автор в друг, преход от един автор в друг, както например прехода между Уиклиф и Тиндъл, както е прехода между Милтън и Блейк. И по този начин и до днес са създали едно великолепно наследство, духовно наследство, културно, изобразително, художествено наследство. Следователно може да си кажем една доста смела мисъл. В два аспекта. Първият аспект е, че това, което не е могло да бъде реализирано в България с цялото си величие, е било реализирано в една страна, където репресиите и историческите превратности не са могли да го спазват. С една дума, ние сме захранили с наше достояние една великолепна културна тенденция
на една от великите страни, на великите култури. И втория въпрос. Великият закон на културата гласи, че там, където има културно живление, то се връща. Значи ние можем да очакваме. Такво ново културно живление. И у нас не в този чисто верски аспект. Не във връщането към, нали, пряко сюжета и плътта на покрива. Но в този прекрасен аспект на поставянето най-напред на духа над материята. На духовното развитие над материалното. Защото ние сме го видяли това и в нашето възраждане. И още нещо. Нещо, което е неоспоримо. Богомилството създава единствената в цяла Европа толкова мащабна, може да има подобно място, такова нещо и на други места. Култура на низините, която е духовна култура. Тази духовна култура е пълен антипод на така наречената масова култура. Следователно, обикновеният средностатистически човек е достъпен за високо културно развитие. И тази аксиома произхожда от тази авантюра на Богомилството, която беше пред вас. Благодаря. В заключение, ако позволите, искам да кажа, че моите изследвания са посветени на големия български писател и мислител Стефан Гечев, който ме насочваше в тази тема и който ме водеше в нейните много сложни лабиринти, и че едно друго постижение в тази посока е книгата на госпожа Кристина Гечева «Богомилство. Библиография», която беше издаден 1996 година и получи сериозно признание от Френската национална библиотека, от Жан Дювернани, от най-известните изследователи на Богомилство, професор Ан Хъдзън, изобщо една сериозна академична реализация.